това е село Алино. Това са площите, един масив с картофи. От особените природно-климатически условия през настоящата година се получиха много отрицателни явления. В момента виждаме поражение от преовлажняването. Ако погледнем вдесно съседната парцела, също имаме преовлажняване. Така, насочи камерата към мене внимателно. Растенията бяха в пълен стрес. От 15 до 25 минути кореновата система загиваше поради липсата на кислород. Многото вода, в момента много добре се вижда, все още много остатъци от водата. Власинките бяха унищожени. Фотосинтезата силно нарушена, не постъпваше вода, т.е. растенията се затормозяваха преди всичко от изсушаване вследствие на голямото преовлажняване. За излизането от стресовото състояние имат само два начина. Приложение на съвременни препарати и няколко пъти разрохване, култивиране през 2 днена, 3-4 пъти, за да може да влезне кислород. Сега искаме да видим един сорт, ела насам, на съвременните препарати и то преди всичко на основата на хуминовите киселини. Разбира се, и това са препарати, които са екологично чисти, много ефективни, много ефикасни. Искам да направим едно сравнение. Това е сорта Бела Роза на немската фирма Европлан. Сорта се сади, посадъчният материал е за първа година класа А. В момента виждаме поражението на водата. Растенията са по-малки, слаби, хилави, силно затормозени. Там, където е малко по-отсетливо, насочи камерата, имаме малко по-добър хабитус на растенията. А след малко ще отидем в една друга нива, в една друга парцела, където ще видим същия сорт, същото размножение, същия почвен тип. Торенето е с едни и същи торови норми, но там е приложено препарата Хумустим в продължение на 4 пъти, т.е. 4-кратно, с различни дози. И ще направим сравнение. Какъв е ефекта, и какво е постигнато следствие приложението на този препарат. Така. Значи това, както казах, е втората нива, която правим сравнението, където е работено с Хумустим. Разликата между другата, където всичко еднакво, е тук не очевадища, а очебиеща, а очевадища. Виждаме хабитуса на растенията, листата, големината, здравината. Един и същи сорт. Тук целият материал е третиран преди засаждането. Първо с калиев перманганат за обеззаразяване важно. След това е третиран с Хумустим. 400-700 мл с 620 сме работили за 1 тон семена. Като първия път е направено на пръскане, а след това преди засаждането направо мрежите, чувалите ги потопихме с Хумустим. Засаждането е извършено с, както предишната нива, с една и съща техника, всичко е еднакво. Разликата е тук. Последствие, когато от големите дъждове, както видяхме в съседното парче, растенията бяха силно затормозени. Наложи се бързо прекултивиране еднократно, а след това незабавно пръскане. Първо комбинирано пръскане Хумустим с Equation Pro. Минахме направо поради особените климатически условия, без никакви предпазни или контактни препарати. Направо с системни препарати. Equation Pro е един много хубав препарат на фирмата Дюпон, който е 30% симоксанил. Симоксанила действа много интересно. Той действа локално системно. Тоест, вегетативната маса, която изкарала, се покрива, а трябва след това да се покрие следващата вегетативна маса. Значи тази парцела е обработена 3-кратно, като първият път
Пръскахме с 40 мл на декар, комбинирано с фунгицида. Следващото пръскане беше с 150 мл. И третото пръскане беше направено с 200 мл. Защо се наложи завишение от досега приетата норма от 40 мл на декар хумустим? Затова, защото трябваше да използваме действието на хуминовите киселини в малко по-висока доза, за да извадим растението от стрес. Сега не трябва да говорим или да хвалим стопанина, но това е, може би, най-хубавата нива в цялото поле. Хумустима с неговите съставки, микроелементи и хуминови киселини, първо, изважда растенията от стреса, засилва действието на фунгицидите и инсектицидите, засилва биологическата устойчивост на самите растения и най-важното, което ми прави впечатление, че изцяло подпомага за много бързото усвояване на внесените хранителни вещества. Разбира се, в момента отдолу почвата е преовлажнена, но растенията са обработени. Като сорт това е втора ранна група. Крайно време вече то да отпочне намаление на вегетацията. Спри леко камера. Значи хванете. Така. Значи, ето растението. Ако искаш по-типично. Виждаме с какъв хубав хабитус, как добре облистен. Ако вземем и следващото растение, това е превъзходно. Ето и вече това, което е заложил. Това за сезона, това никак не са дребни клубени. Те ще не ядреят много. При това положение, по моите прогнози като специалист, от тази парцела добива ще бъде не по-малко от 5000 кг от декар. Сега, между другото, по някой път си трудно преборваме. Прохвърли тук-таме фитофтора, но тя е стопирана. Няма проблеми. Ето, листната форма. Това са клубените. Ето, аз сега показвам ти още веднъж растенията. Ако искаш да ти измъкна цяло стъбло, дебело, или не е желателно.